това, което наблюдаваме от вчера е, че дневните стойности на борсови индекс, към който реферираме основно, вървят нагоре. Само за вчера повишението е с 19%. Очакванията са ни, че през следващите дни цените, индексите ще се повишават. Хубавото и положителното е, че ние реферираме към индекса месец напред, който на този етап стои стабилен. И отчитайки факта, че остават само 3 дни до края на месеца, докато подадеме окончателната цена, смятаме, че няма да има голяма динамика в цената, която предвиждаме към днешна дата, и тя е да бъде на нива около 240 лева, която ще подадем на 1 ноември сутринта. Тази цена е постигната и благодарение на възможността азерските количества да бъдат доставени на договорна цена през договорната точка на доставка Комотини, т.е. след старта на успешната търговска експлоатация на IGB. Само за информация и към медиите, ако продължавахме да доставяме на временната точка на доставка при двете ценови равнища на доставения газ от азерската компания, цената към днешна дата, която щяхме да заявим за месец октомври, щеше да бъде 305 лева и 98 стотинки. Виждате каква голяма разлика се получава. Настоящото повишение на цените на газовите пазари вероятно ще даде отражение върху цената на Булгаргаз за месец ноември. Тук искам само да информирам, че днес, знаете, че обявихме 4 търга за доставка на втечнен, втечнен природен газ. Предстои обявяването на търга за тръбен. За тръбен газ. Днеска започва работа комисията за оценка, предварителна оценка на намеренията на компаниите, които искат да подадат обвързващи оферти. Т.е. днеска ще направим първата преценка, кои компании отговарят на изискванията и условията за месец ноември доставката. Очаква се избора на доставчици или доставчик да се случи до 4 октомври. Т.е. днеска ще информираме всички компании, които вчера до 10 часа си подадаха попълнените документи по първи етап. Днеска до края на деня ще ги информираме и те имат срок в началото на другата седмица да си подадат обвързващите оферти. Има голям интерес към търга и за ноември, и за декември, и годишния търг, и също така 10-годишния търг. Самия факт, че имаме компании от целия спектър Америка, Европа, Близък изток, Китай, показва, че това е и правилния подход. Надявам се, чрез тези открити, прозрачни, конкурентни процедури да постигнем и добра цена за месец ноември. Нямаме притеснения, че няма да бъде осигурено необходимото количество природен газ. Това, което целим, е да бъде на конкурентна цена. А индикациите са, че ще покрием изискванията на търга с обвързващи оферти от компании, заинтересовани за участие. И такъв ще бъде подхода и за месец декември, за 2023-та. Предстои ни на 20 октомври голямо онлайн събитие за заинтересованите към 10-годишния търг. Смятам, че това е правилният подход и за постигане на добри ценови равнища и прехвърляне на тези ползи върху потребителите, било то битови газоразпределителни дружества или индустриални, големи индустриални предприятия. Ние достатъчно почнахме, направихме доста стъпки по отношение на по-голяма гъвкавост по отношение на намаленото потребление от страна на индустриалните предприятия, по отношение на договорите за другата година, така че това е един от подходите за намиране на общи решения, когато клиентите ни са в по-трудна ситуация, тъй като в момента имаме исторически минимум като потребление на природен газ. Най-вече заради цените.